Първо да ви представя нашите кости. По-различен, защото имаме кости, няма да бъдем сами в час. И защото ще поиграем малко повече и докато играем, ще покажем колко много знаем. Съгласни ли сте? Да. Темата ни този час ще бъде образователни игри. Започваме с една кръстословица. Не обичате много кръстословица? Да. Добре. Предупредила съм ви, който знае отговора, искам да дига ръчичка. Никой няма да се обажда. Аз не съм казала още какви. Никой няма да се обажда предварително. Али се разбра? Така. Първата думичка е с три букви. Българска парична единица. Личо. Лев. Лев. Да проверим. Дали е лев? Вярно ли отговори? Да. Личо. Добре. Така, втората думичка. Символ на една държава. С четири букви. А не с четири, а с пет букви. Извинявам се. Наталия. Да. Знание. Добре. Видец. Плавателна. Плуват кораби по нея. Как можава в кошлешница? Какви кораби? Весело. Черно море. Река, деца, моля ви. Река. Внимавайте, казах да бъдете много внимателни. Християн. Дуна. Точно така. Това е река Дуна. Точно така. Следващата думичка. Столицата на България. Устичките затворени, само ръчичка. Силвия. София. София. Добре. Малък възрожденски град. Вики? Котел. Котел? Вие много знаете, бе. Но мисля, гости, че предварително сме я решавали. Решава ли да сме я предварително? Не, не, не. Ще виждате. Така. И от какво са съставени едноцифрените числа? Цвети? Десетици. Едноцифрените числа. От единици. Добре. Хайде сега погледнете хубаво през пословицата и ми кажете какво получихме. Вертикално. Коя думичка получихме от Весно? Кажи ви. Левски. Левски. Кой е Левски? Съвсем накратко, защото не сме учили още за Левски, но знаете кой е Левски, нали? Да. Кой е Левски? Кой ще каже кой е Левски? Кой да изпитаме? Зари, кой е Левски? Този, който е правил тайни сбирки, тайни... И за какво ги е правил тези тайни сбирки? За да се освободи. Махни си ръчичката, устичката, нали се разбрахме, да? Не се притесняваме. За да се освободим от турското робство. Точно така. За да се освободим от турско робство. Добре, Зари, браво. Така, ето и портретът на Левски. Но вие го знаете портретът на Левски, нали? Да. Откъде го знаете? Учебника. От учебника и още откъде? Какво направихме заедно с вас? Иде? Плакат. Не плакат, а постер. Или табло. А новата думичка е постер за Левски. Така, а малко повече за Левски ще научите сега от следващата презентация. Искам да гледате и да слушате много внимателно. Ще изпитвам да четат всички ученици, така че следете текста. Готови ли сме? Започваме. Кога е роден Васил Левски? Аз ще ви прочета тези числа, защото са много големи. Може ли някой да ги чете? Можете? Да. Добре. Иличо? 1837. Браво. А кога е загинал? Следващата дата? Не дата, а година? Хайде, Иличо, ти ми спитваме. 1873. Добре. Хайде сега да видим. Кой е Левски? Гледайте внимателно. Какво е написал, какво е завещал той на идните поколения, на всички, които идват след него? Алекс, можеш ли да го прочетеш? Ако спечеля, печеля цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Печели, не печеля. Печели цял народ. Ако изгубя, губя само мене си. Това е една от мислите, които донесохте, когато се подготвяхме за после. Нали така? Добре. Продължаваме сега нататък. Кой ще чете? Цвети? Роден в град Карлово,
Семейството на Иван и Гина Кунчеви. Има двама братя, Христо и Петър, и две сестри, Ана и Марика. Добре. Ето това е неговата майка. Това е неговата родна къща. Неговите братя. И също неговата къща, която днес е превърната в музей. Запомнихте ли къде е роден? Защото ще ни трябва повече. Добре. Продължаваме нататък. Чете, Вики. Осиротял. Да. Игумен на манастир. Добре. Така. След това, който чете. Хайде, Валичка. Виждаш ли тук хубаво? Хайде. Левски става монах. Монах, но скоро хвърля красото. Красото и заминава за Белград. Така. После продължава Кристиянчо. Гледай презентацията, ако обичаш. Така започва неговия революционен път. Точно така. И виждате Левски в четническа униформа. Сега ще го видим на още една снимка след малко. Кой чете? Ангелинка? Тук. Легията, да. Печелил и прозвището си Левски. Прозвище означава име. Така. Как точно го е спечелил? Хай ви сте до мен прочете сега. Един ден Раковски наблюдавал как момчетата се скачат. Да, препятствия, препятствия и рогове, така. Васил направил удивителен скок. Да. Дарония воевода не се стърпял и го похвалил. Отлично, юнак, това беше ловски скок. Добре. Ето ви отново Левски в четническа униформа. Така, продължаваме нататък. Кой ми се изпитал, Наталия? Посвещава живота си на единия идеята за чиста и свята република. Добре. Влади? Букурещ. Букурещ създава тайн революционен комитет. Така. Пътува. Пътува из цяла България, без да знае, що е почивка, когато. Кога е ден? Кога е ден и кога нощ. Така. И по-нататък. Алекс. И навсякъде той събирал по будните българи, говорил, убеждавал ги. Убеждавал ги после. Цялата думичка не разделяй. После ги. Заклевал. Заклевал върху пистолетът и пистолет и пистолет и Евангелие. Тези думички са ви малко по-трудни, защото са ви непознати във вярност на делото. Добре. Ето и фотос от тайно събрание, един от комитетите.
И сега тук е мястото да кажа, поставям ви задача да прокласите, да попитате, идва ли е Левски в хотел, къде е идвал, защо е идвал и има ли доказателство за това. Ще питате. Разбрахме ли се? В библиотека, може в музея да отидете, да разгледате малко града. И искам отговор. Следващата седмица. Така, хайде сега. Пети? Ловишкият касиер от Кръстю присвоил пари на комитета и си построил къща. Така. Левски чул за това и го повикал на отчет. Така. Катринското панче. Така. Сега аз ви предлагам да довърша аз, защото загубихме доста време, трубичкове с тези думички и няма да ни остане време да поиграем. Съгласни ли сте с това? Да. Добре. Поп Кръстю знаел за какво го вика Левски, пратил на уговорната среща турските заптиета. Тоест войници. Така, апостолът разбрал за предателството, тръгнал да бяга, но навоят му се закачил и той паднал.